Днес ще ви запознаем с още възможности на вашия клиентски панел. Това са услуги и плащания. Ще започнем с плащанията. Когато имате услуга, която трябва да заплатите, в този голям бутон за плащане, вие ще видите броя на услугите, очакващи плащане, както и едно напомняне, мигащо червено напомняне, че имате услуга или услуги, очакващи плащане. Ако натиснете на този мигащ бутон или на големия бутон за плащане, ще стигнете на страницата с плащане, където отново имаме мигащо напомняне за очакващо плащане и в червено са описани данните за тази услуга. По-долу са всички ваши плащания, както вече направените платените, така и тези, които очакват плащане, както и отказаните плащания. За всяко плащане вие ще видите номер, който е уникален, сумата, датата, до която трябва да се направи плащането, в случая вече сме в закъснение, описание за какво е плащането, дали е за хостинг на уебсайт, дали е за домейн, ако сте го закупили от нас, дали е за някаква допълнителна опция, която сте пожелали, както и неговия статус. Дали очаква плащане или е платено, като ако е платено и сте пожелали издаването на фактура, то ще видите и иконка за сваляне на фактурата в PDF файл. Как да направите плащане? Всички данни са показани под самото плащане. Това са данните за плащане по банков път, юридическата фирма, банковия код, IBAN и при коя банка е нашата сметка. Естествено, плащането може да направите през всяка друга банка. Даже ви препоръчваме да го направите от банка, в която имате банкова сметка, за да избегнете по-високите такси на каса. Много важно условие, когато правите плащането, е като основание на плащането да запишете номера на плащането, ето този номер, или домейна, който е свързан с услугата. В случая domain.com, в случая на хостинг ще е домейна, който е свързан към хостинга, но най-добре е да запишете ето този номер. За ваше улеснение, под всяко плащане ние сме написали точно необходимия номер. Може само да изкопирате тези данни и да отидете в банката с тях. Естествено, ако нямате услуги, които очакват плащане, тук ще бъде изписано числото 0 и няма да имате тези мигащи съобщения. Ако обновим страницата, ние ще видим това, понеже сме маркирали плащането като отказано. Вече имате 0 очакващи плащания, липсва напомняне и в списъка на вашите плащания нямаме плащане, което е в червено и очаква трансфер.